на всички, които гледат това видео, вие гледате Ванк ТВ, аз съм Ванката и днес съм решил да снимам на Gravity. Да, следващия клип на Gravity, т.е. няма да правя поредица на Gravity, това е просто така да снимам, защото Excel Gamer 1000 предложи да снимам на Gravity, а той спира да снима, не знам защо. И нека да започваме. Да влезем тук. Добре. И ще се върна, когато стане време да се върна. Така, сега, ето ни, тук сме при портала. Изненадващо как не ми лагва. Надявам се и клипът не лаги, защото ако лаги, това ще бъде голям проблем. Явно тук. Добре, то. О, да, бе, верно, тук вече може да се бутат хората, бе. И верно. Добре, ето. Да прегледаме региона. Това е някакъв нов мап. Явно. 2, 1. Айде. Почва се. Какво? О, мисля, че задобрявам, дами и господа. Вижте колко много добре задобрявам. Оцели средното. Средното го оцели, бе. Разгеле. Чакай. Ето. Ето, сега успяваме. Какво, къде беше водата? Гаро, ще не ми зареждат тъмите чънкове. Айде. Какво? Просто нямам думи. Айде, сега ще успеем. Сега успяваме. Какво? Къде? Защо не ми зареждат чънковете? Абе, аз скоча и там. Къде са? Нищо не се вижда. Нищо не се вижда, що не ми зареждат чънковете, бе? Айде. Що? И защо? Аз все още съм на първото. Дами и господа, нямам думи. За малко да уча дупката. То аз сега скачам, дами и господа, по късмет да знаете. И малко се е така, да се... Ето, вече някой е финиширал, аз все още съм на първото. Не се съмнявам. Що ли се зареждат тия чънкове? Чънковете, дами и господа, ми се бъгнаха. Айде. Нямам думи! Цъкнах грешното копче! Добре, ще се опитвам да целя средата. Да, ма не. Хората ме бутат. Лоши хора. Тук цяло. Не! Не мога да повярвам! Идете малко си говоря на носа. Да. Ето сега успяваме, край. Успяваме, да, ето. Ето. Не! Вижте, още никой не е финиширал втори. Вижте тия трудни нива. Явно само един ще спечели тази игра. И това е Дамелесо. Който явно много меля месо. Защото се казва Демелесо. Логика. Човече, нямам думи. Протата остават винаги на първото. Защото така правят протата. Ето вижте. Прота. Ето, про. Тотално про. Ето, гледайте са. Ето. Нямам думи. Губа си времето! Какво се случва, бе? Не може да го видя сега. Както не си ми лагва. Не може. Ето, Дамелесо, който измеля месото би. Ето вижте как сега да ви зарежда чъковете. Да, сега точно накрая ще отседа водата, нали, бе? Примално. Ето.
Loading terrain. Ще си видим в следващата игра. Така, добре. Вижте, чувате ли звуците? Така хората се бият, вижте. Като удариш някой човек, вече така се чува. Логика. А това е някакъв футболист тук. А и вече мога да бутам хората, вижте. Бутане. Ето. Добре. Ето, сега следващата игра започва. След малко, само... Оу! Това ниво мисля, че беше миналия път. От миналия епизод на Gravity. Аха! Ето къде е водата, добре. Чакай сега ще разбера. Вода. Какво? Що не ми зареждат тъпите чакове? Вода, оселвам я. Еле! Така сега как хубаво не ми забива на 1.9. Гледайте как ще оцеля едно листок, което е точно в края. Вижте! Нямам думи! Това ниво е объркващо. Човече, я си оправя настройките. Чакайте. Аса. Добре, ето. Сега ще видим. Сли ще става. Вижте, дами и господа, просто такъв живота и чънковете на човека никога не му зареждат. Защото чънковете, кой ги е измислил? Ноч ги е измислил. Защото вижте, аз все още не мога да мина първото! Заради тия прости чънкове. Ето, сега оцелвам водата. Какво? Аз просто нямам думи. Някой вече е финиширал, аз все още съм на първото. Каква е ирония? Иронията ни обгръща. Вижте, оцелвам за втори път едно и също блокче. Сега я учвам. Какво? Дори и балончета се появиха, бе, това не е често. Сега я учвам. Разгеле! После! Вижте, аз съм невидим. Ето, сега влизам в портала. После стигнахме до второ ниво, океан. Опа. Къде? Къде е водата? Къде е водата? Къде е водата? Чакай. Това е Немо, ето го и там. Водата! Добре, чакай. Успяваме, дами и господа. Стигнахме до третото ниво. Това е голямо постижение за нас. За мен да е. Тук това е някакво супер ново ниво с някакви струни. И пак не ми зареждат чънковете, защото са супер тъпи. Какво? Трябва да минем по-надолу, да ни заредат чънковете, дами и господа. На мене да е. Трябва да спра говоря в нощ с число. Сега учвам. Не. Добре, заредихме малко чънковете, ама малко. Страшно малко. Какво? Там нямаше нищо! Добре. Никова XXGamer 1000, ако гледаш това, лайкни клипа. Защото... Вижте, просто съм вълшебник, вижте какво правя. Yes! Улучих я по око. Ето, вижте красота, дами и господа. Остава една секунда. Пак ли мелесо, бе? То мелесо във всяка една игра го има. Game over. Добре. Следващия Game over ще настъпи след малко. Така, това навън виждаме едни хубави звезди. Звезди, както викам в миналия клип. Това е мапа Star Wars. Велико. Айде. Мап на име Star Wars. Велико. Айде, сега почваме. Сега сме ние. Давай. Буф. Да, издава супер някакъв страшен звук. От първия път. Не. Какво? Къде е водата, бе? Аз откъде бях почнал? Да, от тук трябва да се почва. Ето. Сега на тук. И сега напред. И учваме водата. Ето, пак няма никакви чънкове, дами и господа. Не мога да повярвам. Тия чънкове за нищо не стават. Имам само два фейла на първото. Ето. Лаги ужасно. Не, също сега не лаги. Вижте, прекрасни чънкове, дами и господа. Просто няма дъми, вижте. Вижте колко бързо зарежда чънковете.
Някой да напише как да ми зареждат по-дълго чонковете в коментарите. О, за малко да улуча водата по око. Аха, да, това е птица, добре. Айде, сега тук май беше водата, тук някъде беше. Ето я бе. Това са птици, а това... Да, и ето, улучихме водата. Къде е сега портала? Ето го и там. Това портал е нещо скрит. Някой сега ми звъни, кой ли ми звъни? Добре, ще се върна след малко. Така, добре. Ето, това е мапа Руди. Мапа Руди, които родиха Руди и го минахме от първия път. Защото сме лайка бос. Всички вече са се класирали, така че аз няма да имам абсолютно никакъв шанс. Това е предпоследния мап. Това е мапа дървета. Да, мапа дървета, на който изобщо не ми зареждаха чанковете, ама изобщо. Това е мапа дървета. Ето. Ето, това. Да, сега го учваме. Само учваме водата! Не! Yes! Беше на косъм. Беше тотално на косъм. Сега ние, дами и господа, знаете, че стъпваме по небето. По небето стъпваме. И портала е в някакъв си там ъгъл. Това е мапа... нищо не се вижда. Мисля, че ще го уча от първия път. Мисля, започвам да... О, добре, този път не би Месария. Месария този път не би. О, този мап му отива на Хайв. Да. Той Хайв го е направил. Да, какво? Видяхте ли къде е портала? Нямам думи. Добре. Ще се върна след малко, когато следващата игра на Gravity. Така, и започваме. Давайте всички, падайте си надолу, аз ще си бъда тук горе и ще успея от първия път. Какво? Велико просто. Велико, ударих Redstone Torch. Сега учваме, няма начин. Ето. Добре, наби full damage. Ето аз ви казах, трябва да се бие full damage. А не направо да падаш. Ето, и това е най-омразният ми мап, който го мраза от векове насам. Защото аз съм на 1 милиард години. И за малко да го уча от първия път. И вижте, просто защо на този мап никога не ми зареждат чънковете, бе? Ето, най-после, разгеле. Ама много е прозрачно, нищо не се вижда. Не. Хак? Да, бе. Как някой ще финишира преди мене, бе? Не, просто. Не, човече, не. Тут ли тази дупка? Не. Мислих, че ще уча водата там. Ама не стана номера. Да, прекрасно. Не може ли ми се бъгне, бе? Бе. Сега учваме една дупка отстрани къдете. Не. Човече, тук водата е невъзможно да се учи. Добре. Този мап е... Наистина ви казвам, невъзможен е този мап. Чакайте, това май ми е третия опит или третия мап, да. Задобрявам, дами и господа, обаче. Задобрявам и това е доста добър знак. Про! Няма думи. Веднъж да уча на дупката отстрани къдете. Да не ме пусне. Да му се не види, бе. Разбира се, ма. То трябва да е интересно, ако дупката те пусне. Да те пусне така, ти набие full damage и да те пусне да си минаш. Така, падайки. Да. Плъгала. Айде де!
Надявам се да ме чувате добре. Миналия път нещо се беше бъгнал... Да, сложим се с шаката. Миналия път нещо се беше бъгнал звука, когато бях спрял клипа. Това не е от мен, това си е от енкодъра. Ето са учваме водата. Обаче е гейм овър. Добре, дами и господа, реших да изиграя последна игра на Gravity и да спирам клипа, защото... 3 топ. Да, това... То мап го... Да, това мап го помня. То е по-лесно отколкото 30. Да, по-лесно е. Макар че 30 е по-як. И има начин как да се премине, а този няма начин. Ето, 5, 4, 3, 2, 1. Стартът започна. Някой вече падна. И аз го учам от първия път. Yes! Къде е портала? Аз ще бъда трети. Аз трети. Gravity Spire. Това го помня. От миналия епизод е. От миналия епизод и пак няма да успея да го мина. Що никога не ми върви, бе? Тък му успях да видя първия мап от първия път и после всичко се бъгва. Човече, що? Питам ви, съвсем нормално, защо? Защо? Що не ми зареждат чънковете? Мразя ги тия чънкове. Не, човече! То как ще видиш нещо? От това няма начин да се види нищо. Тъпи чънкове. Вижте, всичко ми си е... ето, Smooth Live Maximum 3D. Ето, вижте, всичко си е идеално и пак не ми зарежда чънковете. Трябва само малко да се побъркам в настройките. Ето, оправя всичко. Тия са, чънкове се оплашиха от мене. Не. Добре, ще направя като миналия епизод. Ето, гледайте. Така, ето. И не успява да учим като миналия епизод. Просто аз съм про. И така се прави. Ето сега научвам водата. Разбира се, защото този мап е невъзможен. Който го е минал, му се кланям. Ето! Кланям му се! Нямам думи. Просто нямам думи. Просто нямам думи! Едно кабър разстояние, бе! Половин пиксел! Elite Shadows, каквото и да значи това. Човече! Просто Хайв просто се базика с мене вече. Обаче на мен не ми е смешно. Ама изобщо не ми е смешно. Вижте, 25 фейл. Мисля, че ще успея да си подобря рекорда. Рекорда ми е 30 фейла само на един мап. Човек, просто... Аз се отказвам. Няма да се откажа. Добре, продължаваме. Сега успяваме. Сега вече няма начин да не успеем. Какво? Добре, сега вече няма начин да успеем. Да не успеем. Ето сега. Сега сме ние. Какво? Вижте, не е честно! Да, бе! Какво е това? Аз рейджвам повече отколкото... Аз на Gravity рейджвам повече отколкото на Hunger Games, бе. Това е невъзможно. Какво? Как съм го минал миналия път и аз не знам. Ето, подобряване на рекорда. 36 фейла само на един мап. 37 вече станаха. 38. 39. И the winner is... И накрая успяхме да учим водата, защото е гейм овър. Добре, благодаря, че гледахте моят клип, дами и господа. Харесайте, абонирайте се и коментирайте. Довиждане!